Това е втората подред от 4 седмици на сам наша пресконференция. И всъщност повода е, по който ние сме се събрали, да разкриеме кой и защо забрани регистрацията на партия Свободен народ и защо се изплаши от щаба, който ние обявихме преди 4 седмици, а именно щаба за борба с изборните измами. В днешната пресконференция участват господин Цончо Колев, председател на щаба с изборните измами, съпредседателите на партия Свободен народ Евгения Тодорова, господин Теодор Дечев, отдясно на мене е члена на изпълнителното бюро на партия Свободен народ и касиера на партията, господин Велин Джиджев, и моя милост Георги Рилов, също съпредседател на партия Свободен народ. Ние сме тук, за да кажем защо се забрани партия Свободен народ, защото това според нас е един опит да бъде забранявана всяка различна и неудобна опозиция на управляващите. Това е един пореден опит да се унищожи всяка една алтернатива, за която толкова много се говори, а всъщност ние се дава възможност да се създаде. И вече според нас страха идва от там, когато ние обявихме, че създаваме щаб за борба с изборните измами и този щаб трябва да се противопостави на кражбата на управляващите да вземат изборите. Всичко тръгна от този момент, когато ние обявихме, че един истински за нас полицай, истински антитерорист, един истински каратист ще бъде привлечен от нашата партия, за да оглави този щаб, а това е именно господин Цончо Колев. Господин Цончо Колев прие нашата отправена покана и каза, че ще мисли до Нова година, но поради обстоятелствата, които се случиха, той изпревари събитията и прие това нещо още преди Нова година, в месец декември, и оглави този щаб. И сега давам думата на господин Цончо Колев да разкрие някои неща покрай работата на щаба и защо наистина според нас беше забранена партия Свободен народ за пореден път. Добър ден. Благодаря, че проявихте смелост и присъствате на пресконференцията ни. Отразявате в момента и се надявам да се отрази още повече в останалата преса. Аз съм живял в България преди 10 ноември 1989 година. Живял съм 20 години в САЩ. Бях поканен да оглавя щаба на Свободен народ за борба с изборните измами. Но поради ангажиментите си, които имам в САЩ, мислех сега през януари да подкрепя тези млади хора. Както виждате, 80% от ръководството на партията са млади хора, които не са участвували в управлението до сега. Бях провокиран от арогантността, безочието и самохвалството на Бойко Борисов по време на среща с Барак Обама, президента на Съединените американски щати. Многократно до сега съм заявявал, че нямам политически амбиции. Не съм член на Свободен народ. Върнах се в България като експерт да попреча на управляващите, по-точно на господин Бойко Борисов, да открадне изборите. Върнах се да защитя една кауза. Каузата на правото на избор и честна игра като спортист,
което като спортист винаги съм защитавал. Принципите на ферплей. За съжаление, днес сме свидетели на една нечестна игра, на опит за саморазправа с мен, в момента в който оглавих щаба за борба срещу изборните измами. Започнаха проблемите на партия Свободен народ. Първо, съдия Ченалова отказ да изпълни поръчка на управляващите, се направи отвод. А сега следващият съдебен състав под ръководството на Силвия Вранеско забрани партията Свободен народ, защото Борисов се е изплашил, предполагам. Имам информацията кой, как и кога е оказал натиск, чия е политическата поръчка изпълнявана за това решение. Но това не е важно сега. Бойко Борисов допуска до себе си хора, които го познават. Бойко Борисов не допуска до себе си хора, които го познават отпреди да влезе във властта, които познават миналото му и още по-малко ги допуска срещу себе си. Забраната на партията е красноречиво доказателство за това. Опит за саморазправа с мен, понеже не може да забрани партията, не може да забрани работа ми в щаба, той забранява партията. Борисов заяви в едно интервю, че не си представя живота си извън властта. Ако не е на власт, ще има толкова много врагове, на които е причинил какво ли не. Аз го съжалявам и му съчувствам. Той се е вкопчил във властта, за да оцелее физически. Когато оглавих щаба на Свободен народ, информирах госпожа Хилари Клинтън, държавния секретар на САЩ, за случващото се в България и целите, които се поставяме за попречен на управляващите да откраднат изборите сега. Сега, след отказа на съда, чрез моя сенатор ще информирам Конгреса на САЩ и ще пускам среща с нейно превъзходителство Марси Рийс, посланник на САЩ в България. Това, което се случва в България, няма нищо общо с демокрацията. Опитът да приеме нов недемократичен изборен кодекс, практиката с купуването на гласове, пренасянето на чували по време на изборите, подмяната и фалшификацията на вота, това не може да се случи в една демократична страна, като Съединените американски щати. За съжаление, днес в България има диктатура и цензура. Едва ли е нужно да давам пример за това. Всичко се решава от един човек. Той реже лентички, избира се удобен главен прокурор и кой да бъде конституционен съдия. А за цензурата е ясно за всеки. Бойко Борисов и Цветан Цветанов са в телевизорите ни, във всички медии. Откакто оглавих щаба за борба срещу изборните измами, нито една медия не смее да покани нас от Свободен народ и мен самия. Случилото се няма да ни спре и ще продължим борбата на щаба. Убеден съм, че алтернативата е обединението на всички демократични опозиционни сили, които се противопоставят на Бойко Борисов и престъпното му управление. Щабът е отговорен за всички техни експерти, които са готови да подкрепят казуса ни, правото на честен избор. И за разведряване на атмосферата искам да ви кажа, че аз като каратист, като човек, който се занимава с карате, искам да направя един апел към господин Бойко Борисов. Да разхлаби малко възела на пояса си. Който играл карате знае. Поясът трябва да бъде стегнат така, че да може да се диша и да се работи. Да може българският народ да диша и да може да работи спокойно в тая обстановка. Благодаря ви за вниманието. Сега ще дам думата за въпроси, които имате към нас. Може да са от всяко ещество. Извинявам се, може ли сега да задам въпрос? Говори се, че партия Свободен народ е партия на Алексей Петров. Има ли някаква връзка? В смисъл, това, което се говори в медиите? Мога ли аз да отговоря на въпроса? Да. Не веднъж ръководството на Свободен народ е казвало в пресата и по телевизията, че господин Петров няма нищо общо с партия Свободен народ, че той няма амбициите да бъде на политическата сцена. Той единствено иска да се занимава с това, което е неговата дейност, неговото професионално разбиране, малкия и средния бизнес на държавата. Аз искам да ви кажа, че лично имах възможност да се срещна с господин Петров и трябваше да му поставя конкретно въпроса, защото
предполага, че такива въпроси ще има. Той категорично, повтарям още веднъж, той няма да участва и няма да бъде като лице на тая партия. Той няма да се кандидатира от тая партия. Той просто се гледа неговата служебна дейност в икономиката, специално в малкия и среден бизнес. Това е което мога да кажа. Благодаря ви. Моля. Аз мисля, че след като аз кажа моето мнение, предполагам, че господин Дечев ще ви отговори по-подробно, по-професионално. Ако още веднъж не откажат, имаме още 2 изпита, ако още веднъж не откажат да дадат регистрация на тази партия, това показва, че господин Бойко Борисов и неговото правителство явно, че се страхуват от младите хора, от хората, които имат различно мислене, хората, които искат да направят България на българите. Ние няма да спрем до тук. Аз споменах, че вече съм информирал. Аз съм български, но и американски гражданин, така че това ми дава право да разговарям с дейци в партиите в Съединените американски щати и специално моя конгресмен. Вие чухте, че е информирана госпожа Клинтън. Всеки момент очакваме среща с нейно превъзходителство госпожа Риз. Ние няма да се оставим магарите в кълта. Ние ще се борим до победа. И победата е да възтържествува правдата на демокрацията в България. Благодаря ви. Уважаеми представители на средствата за масова информация, първо бих искал да ви информирам, че гледайки часовника, вероятно вече е внесена жалбата в Върховния касационен съд от упълномощеното от нас лице адвокат Севдалина Чендова. В нашата жалба, с която ние обжалваме решението на Софийски градски съд търговско отделение, ние разбира се отхвърляме мотивите на Софийски градски съд, в частност на съдия Мария Вранеско, които най-точно и лаконично могат да бъдат категоризирани не като тълкуване на закона, а като дописване на закона. Вече повечето медии писаха за мотивите на Софийския градски съд. Аз няма да
хотели да спазили сме включително прецизно формалните изисквания на закона. И правите иллюзията, че някой се мисля, че властта е толерантна към нас. Особено в градски съд, пряка контрол от мобилизацията на дебата на господин Цветанов. И включително предвидно спазвали всички формалния път. Съдебният състав е писал закон и буквално си измислил основание и от регистрация естествено не обжалваме на Върховния касационен съд. Може да толкова убедение, че това е едно съдебна власт не